Хубаво извеждащо подаване зад гърба на домакините, на отбраната на домакините. Нещо по-сериозно продължават, обаче те атакуват. Възможно сега ще има ли най-накрая шут? Ето го и него. И покрай вратата минава този изстрел на Пламен Кожухаров. Аплодисменти от трибуните за изпълнението на Кожухаров. До което ще стигне футболиста на Ян Трагаврово. Центриране в наказателно поле. Удар с глава на Искрен Писаров покрай вратата на Спартак Плевен. Така отново удар, този път доста по-добър, но отново над вратата на Валев. Центриране в наказателно поле на Валев без проблем. Раденцов след това е изключително красив гол. Феноменално попадение на Ивайло Раденцов. Смеря твърда, абсолютно ювелирно изпълнение на Ивайло Раденцов от воле. Брилянтно изпълнение просто на Раденцов. Майсторство. И класа показа Раденцов в тази ситуация. Заспаха бранителите в зелено, нямаше кой да пресрещне да играе. Ето го сега центрирането. Ще има ли шут към Валев? Има не особено добра намеса на стража на Гавров, но достатъчна, за да не навести топката мрежата му за втори път в този двубой и поне към този момент.